19 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре ще бъде облачно, а вятърът ще обърне посоката си от север. Максималната температура ще се понижи до 14 градуса. В петък времето ще бъде променливо. Ще духа слаб вятър от север-северозапад. Валежи не се очакват. Максималната температура ще бъде 15 градуса. В събота времето ще е без съществена промяна. Вятърът ще е слаб от северозапад. До края на деня ще бъде облачно, валежи не се очакват, а максималната температура ще достигне до 18 градуса.